Ако не сте сред малкото жени, които притежават безупречна кожа, не се колебайте да ползвате фондиотен. Фондиотенът изглажда, прави перфектен тена и прикрива малките дребни несъвършенства, както тъмните кръгове около очите и следите от умора. Остаряло е схващането, че фондиотена вреди на вашата кожа, като и пречи да дишат и запушва порите. Напротив, довършва козметичната грижа, правя по-хидратирана, по-здрава и я предпазва от вредните външни агресори. Първа стъпка в подготовката преди нанасяне на фондиотена е почистване на лицето с помощта на лосьон. За моята кожа е подходящ лосьон за суха и дехидратирана кожа с масажни кръгови движения върху предварително нанесен лосьон върху памучен тампон. Хубаво се почиства лицето. След като е добре почистено лицето и няма никакви следи от грим, себум и замърсяване, трябва да се хидратира добре кожата. С леки кръгови движения, отново по масажните линии, нанасям хидратиращ продукт. Започвам първо с прикриване на тъмните кръгове в околоочната зона. Винаги избора на цвета трябва да бъде малко по-светъл от основния тон, който ще използвам. Фондиотена и коректора могат да бъдат нанасяни с малка четчица, с пръсти или с гъбичка за разнасяне на фондиотен или коректор. Работи се успоредно на двете очи. Избора на фондиотена като основен тон трябва да е в зависимост от естествения цвят на кожата. Колкото е по-близък до цвета, толкова е по-подходящ продукта. Обикновено смесвам 2 или 3 цвята, за да мога да постигна желания ефект. Много са важни участъците, където се наблюдава зачервяване по лицето, а именно в тази зона около очите, около външният ъгъл на окото, ъгълчетата на носа и обикновено ъгълчетата на устните. Това са местата, където трябва да бъдат добре покрити и изсветлени. Останалата част на фондиотена се нанася с кръгови движения по масажните линии, отново но вече с по-голяма синтетична четка, пръсти или с гъбичка за фондиотен. Аз лично предпочитам да работя с четка, тъй като става по-гладък тенът. С малко по-тъмен фондиотен може да бъдат моделирани скули, като се затъмнява тази част под коста и в кръговият мускул, около кръговият мускул. Избягва се нанасянето на тъмна основа в зоната на долната челюст, тъй като става ефекта маска. Хубаво е върху изпъкналите части, ето тук на челото и съответно върху скулата. Така вече лицето ми е подготвено, има хубава основа, моделирано и изглежда добре. Като перфектен завършек и последна финална стъпка е поставянето на пудра. Тя придава кадифено излъчване на кожата. Обикновено нанасям с голяма четка върху цялото лице.